тишина глъща шепота на северния вятър. А ние с теб стоим и си мълчим. Понякога си казваме с очи това, което в думите повръква. Понякога си казваме с ръце това, което с думи не умее. А вън вали самотни студове се разминават. Готова съм за зимата да тръгваме. И вятърът танцува като луд. Най-нежни бяха си прегръдките, когато зъзнехме от студа. Готова съм. Събрала съм багажа и сложих всичко най-необходимо. 2-3 слънца от мрака да ни пазят и споменът, че лятото го има. Ще взема малко хляб, но на трошици. И не, че с тебе ще изгубим пътя, но може би ще срещнем гладни птици, които да нахранят скрища си. Вода ще взема, не че ожеднявам, защото от целувките ти още пия. Винаги ще помня, че душата ми е буйна като морската стихия. Готова съм да тръгваме. И края на света, тук нещо пропускам, да тръгваме. И края на света ще мина сам и единствено с теб. И си тръгва. Да. Толкова.